Здравейте отново с въпросите и темите, които ви вълнуват. Сега ще се спра на така, една много интересна информация, която изпраща Никола Николов, свързана е с възможността още от 2017 година Гранд При на Австрия да се провежда отново върху старата конфигурация на Йост Райхринг. Дали е възможно подобно нещо? Има ли изобщо наистина разговори в тази посока е самия въпрос. Значи по време на състезанието в Австрия, и аз прочетох тази информация, даже така говорихме и с колеги, за това, че има предложение да се върне стария вариант на Йост Райхринг с много по-дълга обиколка, с изключително висока средна скорост в преминаването на всеки един тур. Що се отнася до реалните перспективи това да се случи, честно да ви кажа, те клонят към нула, поне според това, което има до момента като информация, защото причините са няколко. Първо, самата реконструкция на пистата би отнела още изключително големи средства. До момента, само откакто развива Red Bull Ring, отново Матешиц е инвестирал над 200 милиона евро, тъй че едва ли ще е склонен да даде допълнителни средства, при положение, че тази година интерес към състезанието беше доста по-малък в сравнение с това, което имаше в предишните години. Една подобна промяна на пистата, удължаването и връщането, примерно на старт, финалната права в стария вид, със качването през хълма и след това завиване надясно, много след момента, в който това се случва в настоящата конфигурация, това би отнело страшно много средства, изграждане на зони за сигурност, изграждане на нови трибуни и така нататък и така нататък. Това от една страна. От друга страна, цялата политика на Формула 1 в последните години е свързана с това да се строят по-къси трасета, поглед към пистата, зрителите да имат много по-голям, много по-често пред тях да преминават автомобилите, много по-лесно се осигурява сигурност върху по-къса писта, по-малък е броя на пожарникарите, на лекарите, на всичко останало, тъй че изобщо не смятам, че може да се говори за изграждане на Йост Райхринг отново в стария вид. Още повече, че там, където беше бившия първи завой след преминаването на хълма, сега е фензоната, където са разположени всички будки за продажба на мерчендайз, където са колите от съпътстващите серии и така нататък, тъй че смятам наистина за невъзможно за момента връщането на пистата в стария вариант. Иначе да, това беше една от най-вълнуващите писти. Събираха се стотици хиляди хора от цяла Европа, спяха на палатки в горите, но и тази атмосфера вече няма. Просто света се променя. Просто това, което беше през 70-те, през 80-те години, вече го няма. Тъй или иначе, хората не ходят на състезания от Формула 1, така както това се случваше в миналото. По една, по друга, поради трета причина, но е факт. Казвам ви, тази година, примерно къмпингите, които аз познавам чудесно, бяха полупразни. Да, времето беше променливо, беше обявено предварително, че ще има доста дъжд, но и в миналото е било така. Австрийската Гранд При се провеждала при много лоши условия, години наред, въпреки това имало стотици хиляди хора. Но имаше европейско по футбол, имаше един клуб, нови фактори, които влияят върху посещаемостта на Формула 1. Няма го, ако щете, Ники Лауда, няма го Йохен Ринд, тъй че за да се инвестира толкова много да се построи нещо подобно, тя да има някаква причина, а тя очевидно отсъства. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно с следващи теми, които ви вълнуват.